Представяме ви случай на пациент с ретенирани долни премолари и липсващи горни латерални резци. Поради липсата на резците, постоянните кучешки зъби са пропили на тяхно място и са запазени млечните кучешки зъби. Пациентката е с дълбока и дистална оклузия. Лечението е проведено с брекети в рамките на година и 10 месеца от доктор Галин Гаврилов. Нека видим как. През януари 2013 година са залепени горните брекети, а месец по-късно започва нивелирането и на долната зъбна дъга, като е използвана пружинка за освобождаване на място за премоларите. 5 месеца по-късно е проведено хирургично разкриване на ретенираните премолари. След промяна на вродената им посока на пробив чрез залепване на брекети, те поникват и се въвеждат в долната зъбна дъга. При подреждането на премоларите се медиализират и шестите зъби с цел корекция на дисталната оклузия. На суперимпозицията на телерентгенографиите преди и след лечението ясно се вижда корекцията на премоларите и на оклузията. През януари 2013 година са залепени горните брекети, а месец по-късно започва нивелирането и на долната зъбна дъга, като е използвана пружинка за освобождаване на място за премоларите. През януари 2014 година, една година след началото на лечението, се изваждат временните кучешки зъби и в продължение на няколко месеца разстоянията се затварят с помощта на гумени вериги. Корекцията на дълбоката оклузия е постигната чрез екструдиране на моларите и повдигане на захапката, както и интрудиране на горните фронтални зъби при нивелирането на горната зъбна дъга. През октомври 2014 година брекетите са свалени и са поставени фиксирани ретайнери. На снимките, направени 5 години след свалянето на брекетите, се наблюдава стабилността на подобен тип лечение във времето, в което при вродена липса на латерални резци и дълбока захапка се взима решение за затваряне на разстоянията със собствени зъби пред протезирането на липсващите зъби. Благодарим ви, че гледахте това видео. Ако харесвате подобен тип съдържание, любезно ви каним да се абонирате за нашия канал.